Изложба с непоказвани фотоси и картини от историята на 7-ми пехотен Преславски полк, демонстрация на въоръжение, кръгла маса и различни инициативи, кулминацията на които ще е в събота, са част от организацията за отбелязване на 140-ят юбилей от създаването на легендарният полк. След военна България, първата битка, в която участва полка, това е сръбско-българската война. Това е война, където преславци имат победа, но и там се дават първите жертви от полка. Ние трябва да запазим паметта и трябва да отдадем своята почет към тези войни, които са паднали, за да ни има днес сега. Затова клуба инициира едно честване, което е малко по-различно. Събитието ще премине и по знака на кампанията за набиране на средства за възстановяването на паметника на 7-ми Преславски полк, за което са нужни около 180 000 лева. За целта на търг ще се продават и тематични детски рисунки. За мен най-важното е интереса на децата и техните рисунки. Ние изпратихме писма до всички средни училища да се включат в тази кампания. Защо? Защото смятаме, че младите, именно от ранна детска възраст, могат да участват именно с рисунки и така те, когато един ден пораснат и паметника е изграден, могат да бъдат съпричастни със свой доброволен труд. Честването на юбилея ще се състои в събота, 19 октомври от 14.30 часа в парка до сградата на община Шумен, мястото, където са били казармите на 7-ми пехотен Преславски полк.